корекция на цвета и интензивно подхранване. Тахе, България. Измиваме косата с шампуан Gold Protein Color, подхранващ и защита. Изплакваме и отстраняваме 50% от излишната вода. Разклащаме и нанасяме ампула iInfusion Gold Radiance. Нанасяме, оставяйки 1 до 2 см от корена. Масажирайте, докато получите кремообразна текстура. Разресваме, за да разпределим продукта и изплакваме. Премахваме излишната влага. Прилагаме 50% от ампула B Infusion Gold A+B. Прилагаме 50% от ампула B Infusion Gold A+B Radiance. Нанасяме с четка. Масажираме, за да разпределим продукта и го разресваме. Не изплакваме. Изсушаваме с сешуар. Изпълняваме техники за оформяне на коса с помощта на преса за коса.